Здравейте, аз съм DarkBG. Днес снимаме боксинг на FIFA 14. Това е началото отпред, по-скоро на самата FIFA. Най-отгоре имаме Only DVD и не виждам от камерата, съжалявам. Тук имаме логото на EA, FIFA 14, тук за колко години и лице за продукта. Отзад има, вие ще си прочетете тук. Тук си има как се играе и какво темпо трябва да поддържа със своите футболисти и всякакви други глупости, да се билдите вашия тим, да се направите по-скоро. Тази съдържа английската лига, FP, Бундеслигата и MLS. И съдържа 3D, съдържа всъщност има свързване онлайн. И сега да видим рекоменд за това. 215 КБС Grid. Това е онлайн геймплей. Значи става за... съжалявам, хора. Не се вижда. Не се вижда. Съжалявам, ще ви чета просто. Windows SP 1, Windows 7, Windows 8, процесор, Dual Core процесор, Core Dual or Better. Memory 2 GB RAM, да имате 2 GB долу, 8 GB for installation, плюс 1 GB file документ. И DVD рола да ви има по 8 speed, видеокарта да види Anti-Roll HD 3060 или да види GeForce 680 GT плюс 256 MB плюс RAM. Така, Second Card трябва да имате DirectX 9, най-новата версия да имате. DirectX 9. Shared модел 3.0 Love. Може да се играе с клавиатура, мишка и клавиатура и геймпад. Online Players 2 от 22 515 КБС на секунда от Faster. И Single Player System от 2 до 5 плеера, ако имате повече джойстици и вкарване. Нека да видим какво има отвътре. Съжалявам, ще изчакате. Така. Това е отвътре. Това е вътрешната това. Имате диска за инсталация. Трябвате оргия същото време. Тук имате просто тук обяснение на английски. Това не ви трябва. Тук глупости не ви трябва. Ето и. Просто си взимате диска, може като си го компютъра, ако нямате орген, теглите си оргена и всичко става. Пробвал се ме и няма да съжалявате. Играйте, обаче за моят компютър не слава, просто не ми стига мястото. Така че нека преберем всичко и ще ви покажа с кой джойстик AGB е най-добре да играете FIFA 14. И ето го контролера. D-Long. Доста добър контролер. Издръжлив. Тригерите са добри. Добри са, само тук лява А, Б, С и така. Тук само това ме дразни, но не разбирам коя е С, Б и така нататък. Значи, имате Select бутонче, имате Unlock бутонче, което е за включване на логовите бутони, които се казват тези, за които не знаят. Ако го изключите, това няма да ви баца. И имате бутонче Start. И тук се нормалните бутони. Отзад е просто обикновена пластмаса. И Made in China. Това беше унбоксинга. Но ви е харесало. На FIFA е на моят джойстик, който е доста добър като цяло. Като за цена е добре.
Фифата, сега фифата струва 30 лева, 29,99. Джойстика струва 10 лева, колкото се лъжа. Ако се лъжа, не знам, 10 лева беше. Струва ли се FIFA? Да, струва се. 14, ако искате да играете Ultimate, 14 не се купувайте. Вземете си директно 15, защото тя е Ultimate. Ако искате такъв джойстик добър и да ви се изпотяват пръстите по тръгарите, този е добре. И пак е от магазина Epimax, който беше 10 лева. Там откъдето си купих и готини слушалки. Да, препоръчваме FIFA-та, но не за Ultimate игра или за Ultimate Team. Препоръчвам просто с приятели да поцъкате онлайн и да се направите кариера. Ако нали ще правите кариера. И да, това е... Аз бях Драгби, вие бяхте моите даркове на нощта и до скоро и до следващия клип. Скоро ще кача и на София Ларс. До скоро!